Събитието, което се проведе на гаровият площад в Кюстендил, започна с снимка за спомен, направена на фона на българският трибагреник. Бившите служители в гранични войски почетоха и паметта на свои колеги, починали от началото на годината. За съвсем кратък период от време изгубихме свидни жертви, дадахме в мирна обстановка. Затова предлагам съставяне на крака и едноминутно мълчание да прочетем тяхната памет. Молебен за здраве и дълголетие беше отслужен от архиерейският наместник на Кюстендилска духовна околия, отец Геннадий Геннадиев. И ние вече в изкушение с войно от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух се винаги и во веки веков. Амин. Основен организатор по отбелязване на годишнината е създаденият през 1995 година клуб Граничар, чийто патрон е Вергил Ваклинов. Членовете на клуба наброяват над 100 души, а Кюстендилският граничен отряд има записани светли страници в бойната летопис на гранични войски. По традиция, от близо 20 години членове на отряда и на клуб Граничар се събират заедно, за да отбележат професионалният си празник. Бившите граничари бяха поздравени от председателят на областната организация на Съюза на офицерите и сержантите от запаси и резерва в Кюстендил, Ясен Ангелов.